Здравейте, уважаеми зрители! Минути след срещата между ЦСКА и Локомотив София за връщане на армията на червения отбор. Така бих казал, доста сериозна посещаемост, особено на базата на това, което беше в последните срещи. Много за вашите стандарти пръщиш по шилка. Добре, спести си го. Нашите стандарти са доста високи, ако го казвам, на базата на есента. Ако говорим за нашите стандарти, това не е посещаемост. Ако говорим за нашите стандарти. Но ако говорим за посещаемостта тази есен, е добре. Както и да имаше атмосфера, имаше хора, дори сектор Г казаха немалък брой фенове. Но това не помогна на ЦСКА да стигне до победата. Равенство 0-0 срещу Локомотив София, чийто отбор показва така удивителен възход, доста грамотна игра, доста така приличен футбол. В последните минути, разбира се, превъзходството беше на страната на армейците, имаха възможности да отбележат, но така или иначе, равенство след 5 поредни победи се стигна до спечелване само на една точка. Но от това не било да бъдат правени някакви невероятни трагедии, защото футбола е затова футбол непредсказуема игра, като изключим някои от отборите, които са доста предсказуеми, особено в нашето първенство. Иначе, бих казал проспано първо по време, в което Локомотив създаде няколко опасни атаки, можеше да се стигне дори до гол, там обаче на ниво. Всъщност, той последните мачове е доста на високо ниво, вратаря Босато. Саша Илич не може да разчита на голям брой от титулярите си. Особено тежко беше положението в атака, където Назон в последните мачове доста помагаше с присъствие, с нестандартни ходове на моменти, с реализации, с присъствие, с увличане на защитници. Днес Назон го нямаше. Шагоян като халф се опита да направи нещо, като външен халф. Но много често изпадаше в така индивидуална игра, липса на комуникативност с своите съотборници. Доста неефективен, макар че се вижда, че има футболни качества. Грасес имаше някои възможности за гол, така иначе, какво да го коментираме? Матчът, динамичен матч, много положение, интересен, имаше темпо, напрежение до последния момент, но резултатът остана 0-0. При тази ситуация, те сега печели една точка, около ти печели една точка. Лудогорец има два мача по-малко, което бих казал не че решава първенството. Има все още много срещи. Станаха три мача по-малко. С 100 са три мача по-малко. И в крайна сметка, нека да не бързаме да правим зелените шампиони, но предимството при тях е сериозно. Че някои все други мача са ги направили вече, както при последните 11 години. Все пак има мачове, с Левски има мачове, още мачове с ЦСКА, с други отбори да се надяваме, но за голямо съжаление, последните 11 години, като че ли шампион на България, изглежда предопределен. Хайде да не се връщаме пак в това русло, защото вече като че ли втръсна, ако трябва да говорим за Лудогорец, направих един не лош мач с Рома в четвъртък, показаха, че имат потенциал за европейска игра. И съдиите показаха как се свири. Ами, точно това, което говорихме, че Лудогорец правят лоша шега на Лудогорец, лоша услуга по-точно на Лудогорец, на база на това, което се свири във вътрешното първенство, за голямо съжаление казвам, защото, примерно, но нека не се върши на този матч. Какво мога да кажа още? Локомотив София си показа своето. Станислав Генчев, един млад треньор, който видимо разбира футбола, успява да мотивира играчите, да ги подреди добре. Така, физически сравнително добре подготвени, бих казал. Макар че последните минути на срещата често получаваха крампи някои от тях, но това е обяснимо. Толкова. Има още един матч за първенство гостуване на Черно море. Не мога да прогнозирам какво ще се случи. Черно море са сериозен отбор. От тях може да се очаква всичко. И една интересна есен, бих казал. Има, разбира се, и гостува на Гигант Съединение, които са във възход в Югоизточната трета лига. И последно загубиха от Саяна, като домакини. Ами загубиха от Саяна, но това не означава, че не са във възход. Аз казвам, че са във възход. Не казвам, че са някакво страшилище, но не са отбор, който би трябвало да бъде подценяван. Макар че звучи несериозно сега, на базата на бюджети и на класи. И една прилична, зависи вече последния матч как ще завърши, но бих казал една прилична есен за червения отбор. И много въпросителни, защото част от играчите видимо не отговарят на изискванията и на амбициите. Каквито да са амбициите, в крайна сметка винаги ЦСКА се стреми към максимума, пък какво се получава е друга тема. Обикновено
шампиона в последните години е предупреден и остава утешителната купа на България. Аз бих прогнозирал интересна есен, интересна пролет. Още е рано да приключим с сента. Има мачове, не само на ЦСКА, и на други отбори. Левски пък специално има още доста до изиграе. Но това е положението. Лично като цяло мен срещата ми хареса, атмосфера, много положения, нямаше така затворена игра, като изключим последните 15 минути от страна на Локомотив. И така чувах различни мнения през седмицата, особено след пета поредна победа за големия възход на червените. Моето мнение винаги така беше по-умерено и по-въздържано по отношение на този възход. Да, действително 5 поредни победи, 15 точки, но играта във всеки един матч не беше на необходимото ниво. Сега тук изключвам мачовете с Хебър и с Ботев Враца. Там въобще някакво да ги коментираме. Но с по-сериозните отбори имаше много така, трудности. Тези трудности се видяха и сега. Този път не можеха да бъдат използвани статичните положения. Нямаше проблясъци от страна на един или друг футболист. Нямаше златни резерви. И резултатът е 0-0. Бих казал, като цяло през първото полувреме, още не заповторя, проспално полувреме от страна на ЦСКА. Второто полувреме, превъзходство в по-голямата част. Макар че контрите на Локомотив не бяха въобще безопасни. И в крайна сметка 0-0. Ако искаш да кажеш нещо. Не, аз преди малко говорим достатъчно. И какво говорим? По-скоро... Да, ти го казвам, все пак наистина за отрицателно време Станислав Генчев как направи един много солиден отбор, който за мен, според мен, може да играе сериозна роля. Той си я играе сериозната роля в първенството, но може да се намеси в първата щитица още по-сериозно. Мисля, че столичните железничари с показаното, с играта, с раздаването го заслужават това нещо. Като сравним Локомотив с миналия сезон, прогреса наистина е страхотен. Наистина страхотен. Може би това е най-приятната изненада в нашето първенство през този сезон. За отрицателно време виждаш какви главоболия създава на водещите отбори. Победи Левски, сега равен с ЦСКА София. Равен мисля, че беше с Лудогорец, ако не се лъжа. Или... Равен или победа беше? Или победа. Май победа. Така, много мачове останаха вече. Да. Така или иначе, наистина много, много солиден отбор на Локомотив. Предполагам, че с някое друго попълнение през зимната пауза ще играят още по-съществена роля в първенството. Явно, наистина, Станислав Генчев прогресира като треньор изключително много. Загадна за големия си потенциал. Още от времето на Етър, когато ръководеше след това няколко пъти в Лудогорец, когато на пожар поемаше отбора, особено в единия му период, Лудогорец играха доста приятен футбол. Сега същото виждаме и при Локомотив София. Аз смятам, че от втора линия, да малко волейболно понятие, в следващите матчи, особено през пролета, ще атакува Ботев Пловдив. Това е отбор, който също има сериозен потенциал, особено под ръководството на Копич. Така показа също възход. Просто бяха загубени прекалено много точки. При тях израстването също е сериозно при Копич. И тук не говоря толкова за мачовете с последния матч с Ботев Враца, който беше явна разлика в класите. И други мачове, и с ЦСКА среща, и с ВАЗ мача беше също много добре играха. С Лудогорец също играха много силно, бяха ощетени. Така че това е също другия отбор, който има потенциал за нещо по-сериозно. Пак ще повторя, очакваме интересно първенство тази година за разпределението от второ до четвърто място. А Жоро, не виждаш ли вече едно дежавю? Казах да, разпределението на местата от второ до четвърто място. Не. Това е ясно. Имам предвид, че ако сега не победите и във Варна, Даже малко по-рано от очакването. Друг път поне до полусезона откарвах. Ами, нека пак сега малко по-минорно да се финишира, пък Белкин пролета бъде по-мажорно. Ще видим. Във Варна няма да е лесно, въобще няма да е лесно. Там е троен матча. От такова. В крайна сметка, в
футбол е само една игра. Макар и с доста голям социален заряд и един вече превърнал се сериозен бизнес. Но все пак си остава на игра. Слагаш ли край? Слагам за сега край. До следващия път.